колио лева. Това е Искърското дефиле. Град Своге. И в далечината София. Разминаване на тесен път. Асфалт. Върхиния асфалт. Неговът крана, состава е оффроуд. Оффроудът започва. Пази се, джизи майката. Ето го и нашия оффроуд майстор. Бе, котрак. Тук е оффроуд път, обаче е по-хубав отколко София. Влизаме в тунел. Караме на една страна. Страни. Примерно да опитам, ама няма да бъде пара. Пътът се движи, не е по-бърз. Сърните са избягали от страх днеска за Гергьовден. И обърка си свят. Да не го объркат сърнето с агненци. Ако че паднеш върху мене, биля, паднали боровете. От големите снегове. Кореняци, младеня.
мирише. София, вижда ли си? Черни връх се вижда. Чакай. Виждаш ли го черни връх? Пана ли го не можеш? Съвсем леко. Няма значение. Това в далечината е черни връх. Колко сме високо, че виждаме през планината. Да. Карай. В далечината е нашето ранчо. Малко влизаме в гората. И от тук вече влизаме в Тук нашата вече си. е на една страна. Само за майстори. Първо с спирачки, някой звъни и гледаме. На Своги съм горе да ги видим дъртите, нали? Дедата Георги, че пиеме чедем. Какво да правим? И това си е работата, знаеш. Агнешкото е готово. Това е бил командировка извън страната, не ми е дигнал за това. Дека роуминг емката. Иначе си е тука бачката си, нали, минали път, къде не свършихме работата, знаеш. Ти? Немаме, горе съм, високо съм. Да дойде на Своги. Вана каза да дойдеш на Своги да пише и да с нас. Докато е уж, че падаш ли си после него от тъмва? Дома ли си, смисъл, че одиш и некъде ли? Вие сте на работа. Борова горичка. Нема празник за теб. Провали машинарията, бе. Аз поръчах маркучи по-тънки, в смисъл по-меки, някакъв силикон, прозрачен с тънка стомана е, бе. Не е с пластмас. Та да видим дали че върши работа. 5 сола няма никъде, само на поръчка. Аз вчера ходих да се кесих понтоните, дигавихме се, да видим, че ми издържат ли екстра плува. Те веднага решиха, че това не е тайна, това си изходне на риба, въобще не ме пуска. Бах ти водно колело било, не знам какво било. Не, само трябва ми мъркучи. Не е оттам. Просто не е оттам. Хубаво ми тара, че затварям, че тук карам по едни байри. Ай! Това вече казали отгоре, горовата пора вече е частен имот. Всичко. Това е нашето. Лебе билетчета да си изкъсиш, за да минеш. Макар че някой открадна билетокасачка. Ето, ливадата ми с вехтия ми жип. И аз преди да видя дали сега ще хвана. Хвана, измине ми жип. Ето, ти не го снимай баш, от една страна е по-добър.